Пак си запомнете микрофоните да ми ги размените. Кой е с номер 3? Има ли още, които не са минали 2 и 3А? Има и. Trio Sweet Angels. Същите микрофони после земете. Жълт, червен и черен. Значи ти си с жълт беше, нали? Запомни ли си цвета? Айде. Има ли още 2 и 3А, които да не са минали? Защото нашия списък тук е малко объркан. Добре. Почваме с вокалните групи. Сладки пуканки. От втора група. Тука ли са? Така, те ще направят последни репетиции, защото след това ще почнат първи. Следващите са вокална група Звънче. Караоке. Мислите ли? А, вие не. Вие кои сте сега? Само три деца. Шест, да. Добре. Добре.
наші, щоб говорити так на певне. Prova.